Включваме го на 200 милихенри. Натискаме. Напрежението е същото. Значи това е 48,2 милихенри. Значи, ако мерите омическото съпротивление беше 12 Ома, а пък индуктивното е 48 милихенри. Нали? И оттам вече може да си правите сметки. Ето там им трябват, примерно, за онези вериги, омическо и индуктивно съпротивление. И по този начин могат да измерят. Може тази индуктивност ще стане по-голяма, ако имаме примерно желязно съпротивление поставено. Чакай да нещо трябва да бъде. Значи, тук източника да не задава 11 волта. И съответно на блока на първия, втория, третия, ако не измерихме. И сега при хармоничното напрежение самата от тези два тока е различна. Нищо още не. Не. Дигни, изведи го. Ето, виждате ли? 48,2. Еми, понеже това вероятно не е магнитомек материал. Но въпреки това той изменя индуктивността на бобината.